Това е GTI 5. Той се качва в колата. Той се качва в колата и сега започва да играе. Сега моят приятел Дани ще открадне една кола. Дани, покажи как се краде кола в GTI 5, например тази отпред. Не, мислим да намеря по-интересна кола. Както виждате, ние превъртяхме GTA 5 и се много развълнуваме. Вземи този джип, открадни го. Сега ще ви покажем как се краде. Това е Xbox 360 и се краде с Uto. Това е конзолата, това е играта. Сега ще ви покажем какво ще направим. Отиваме на летището. Така ти го виждаш. Не ми я виждаш ти тяло. Целият че искам да виждаш. Махнете се. Мислим да почнем по-после утре GTA 5. Много. Първа мисия. Да ви покажем как се минава първа мисия, но това в следващия видеоклип. Сега да видим как се минава това, което той е намислил. Той в момента стреля по колите и кара на тротуара. Очевидно. Сега Ще си купиш нов игри на Xbox, за да снимаме. да. Сега ще ви кажем какво ще направим. Ще вземем самолет и ще се гръмнем. Може би не. Но сигурно ще вземе самолет. Само да видя колко пари имаме. Ще стигнат за един тунинг. Защо пък да не го тунирам? Ема избери по-хубава кола. Не, тази става. Чакай, трябва да стана така. Не се вижда иначе пред плана. Не, иначе то. Извинете ме, без да искам излезнах. Но сега ще влезне. Направи едно дрифче. Сега ще ви покажем как се тунингова истинска кола. Чакай. Не. Сменихме двигателя, както виждате. Сега сменяме номера и я хромираме. Както виждате, колата стана по-бърза и по-хубава. Сега ще отидем като тунинговаме колата на летището, да откраднем един самолет, да ви покажем как се краде професионално самолет на GTI 5. Сложихме турбо. Виждате, това е към Cadillac. Много хубави дянти, петани. Така колата е много. И така, свършваме почти с тунинга и само още няколко дребни детайла. Свършихме. Сега отиваме с тази кола на летището. Вижте колко е хубава. С гумите, които са най-хубавите. И така, тия леко. Ще минава 5 минути минават. Това се качва страшно много време.
вече влезнахме в летището Да. и сега мислим после да откраднем самолет. Или малко да подрифтим с колата. Както виждате, тук има пожарна. Две цистерни. Хубаво летище. Може да се каже. Лука, внимавай, Дани, да не се удариш. Това е един от големите самолети. Ние не може да го вземеме. И това е една охуита колибри 65. Ще минем под самолета. Вау, и сега отиваме да откраднем един. Стига. Почти няма батерия. Ще се включиш после. Вземем това малка косачка. Или пък той не иска да я вземе, иска да мине направо. Греши лентата, Дани. Мини през бариерата. По-бързо ще стане. Подгоните полицията, Дани. Той написа код, както го видяхте, за да си замъкне. Иска да убие той човек. И следващото